9 от най-старите организации на македонските българи тази седмица за първи път дойдоха в София заедно, за първи път от десетилетия. Делегацията на българската общност в Република Северна Македония включваше представители на партия Граждански демократичен съюз, на сдруженията Културен център Иван Михайлов в Битоля, Трибуна Прилеп, Македонско-българско приятелство Скопие и Коридор 8 Скопие, както и Интеракция Охрид и Единство Кочани. Те се срещнаха с президента Радев, министрите на външните работи и на образованието и с водещите политически партии у нас. Какво ги доведе в страната и какви са очакванията им? Говорим сега с Владимир Перев от Република Северна Македония. Здравейте, господин Перев. Здравейте, госпожа Мелдинова. Преди всичко благодарност до вас и до телевизията, че не поканихте на един така кратък разговор. Какво ви доведе да в България? Да съберем впечатлението от България. Преди всичко трябва да кажем, че от всичките организации, които ги наброяхте, една от тия организации, Трибуна, е представена както с неправителствената организация, така и с медия Трибуна МК. Единственото глас сило електронно на България в Македония, което държи българската политика в Македония, поддържа българските общественици и обществени организации в Македония и поддържа конечно българската кауза в Македония. Какво поискахте от българските институции? Мога да кажем, че сте извънредни. Да, какво поискахте от българските институции и политически партии? Поискахме само една обикновена работа. Да бъдем приети и да снимем това, което мислим. И те не приеха сърдечно, откровено, с разширени ръце. Казвам, че тая средба е историческа. Че никога български общественици от Македония, или да кажем македонци с българско самосъзнание, кажете както искате, никога не са били приети в България в последните 100 години. Така, како се приеди сега този момент. От всички политически партии, от правителството и от президентството. Специални благодарни от всичките България, от всичките нас, политическите партии. Вие поискахте да бъдете включени в Конституцията на Република Северна Македония от Културен център Иван Михайлов в Битоля, мисля, че излезе първо това искане. Поискахте от македонските власти да бъдете включени в Конституцията. Какъв е шансът това да стане? Значи, въпросът за включването на македонските българи, българите от Македония, Конституцията на Република Македония е нещо, без което не може след това да се наблегне, преди това да се наблегне на правата на българите в Македония. Ние искаме правото да бъдем равноправни с всички други народи в Македония. Значи да сме равноправни с македонците, турците, албанците, ромите, власите, бошнаците и да не нареждам всички в Конституцията. Ние трябва да кажем, че македонската конституция е съставена така, че тя, че македонската държавност и македонската националност като политически термин, nationality, не я съчиняват македонци като народ, ами я съчиняват македонци и части от други народи, които живеят в Македония. Не става дума за национални малцинства, ами става дума за части от народи. От албанския народ, сръбския народ, гръцкия народ, който не е споменан, и българския народ, за който ние инсистираме да влезе в Конституцията. Това е услов, без който не може по-нататък да се бранат правата на българите в Македония, човешките права. Значи ние сме в един смисъл дискриминирани не защото некой баш наблегнал на това, че иска да не дискриминира. Ами направо ние сме дискриминирани административно за това, че не съществувам. Ние искам да кажем, че отношенията между хората и между политиците и нас, българите, се почти коректни, обаче винаги става дума, вас ме нема, вие не съществувате, вие сте македонци,
и сте в графата на македонци. Тогава защо не са македонци албанците? Защо не са македонци власите, кои нямат своя влашка държава? Или защо не са македонци ромите, кои нямат своя ромска държава? Така че проблема се изостри и стигна до там, че ние трябваше да се съберем и да дойдеме в България да поискаме помощ. Интервенция на българската държава, македонската конституция. Защита на нашите права. Вие поискахте дипломатическа офанзива от България. България да разясни много по-настойчиво пред европейските партньори всъщност за какви нарушения на човешките права става дума. Смятате ли, че като се постави въпроса върху човешките права, ще бъде по-добре разбрана позицията на България, а и вашите искания, отколкото ако се говори за история? Човешките права на македонските българи. Историческата концепция, която се налага в разрешението на македоно-българския възел, е един и същ блок на въпроси, обаче поделени на две части. В мига, когато ние добиваме нашите граждански права като българи, етнически българи, тогава ние ще си търсим нашите етнически права, исторически права в историята. Да кажем, чакайте, Гоце Делчев принадлежи към етническите българи в Македония. Той може да е македонец, но е етнически българи. Това кажем и за един Тодор Александров, и за един, не знам, който искате от македонски, Дамян Груев, Пере Тошев, Христо Татарчев. Те припадат към българския етнически корпус от Македония. Когато ние ги имаме своите права, сме част от конституцията, автоматично ще припаднат към нас. Какво казахте на българските институции и на политическите партии у нас? Подкрепяте ли българската позиция за стопиране началото на преговорите на Република Северна Македония, докато Скопие не изпълни изискванията, които са поставени пред македонските институции, свързани с вашите права? Ние даваме поддръжка. Жестока поддръжка. Всичките ние. На ветото, кое служи българската държава, на приемот на Македония в Европейския съюз, до мига, до момента, докато Македония не изпълни своите задължения, промена на говоря на омраза, промена на учебниците, промена на всички тие които ги пишат, че за българските фашисти, убийци, татари, нацисти, доселени от степите и така. Като че ли те сте българи да нещо различно, нас не сме негакви, ние не знаем какви сме. Ние бехме едно време антични македонци, сега сме славяни, а заставам на позицията, че ние сме чески българи или хора, които приели българската култура и цивилизация, която е дебело славянска, абсолютно потвърдена. И ние искаме това нещо да влезе в документите Македония, официални, да има, да нема език на омразата. Един път там казах и сега казвам, посочете ми поне един човек в Македония, който се изяснил като етнически българин, който е член на Висшия съвет. Не, е обикновен съдия в някое село. Посочете ми един полицейски чиновник, най-обикновения полицейски човек, който се изязал, че е българин и че е получил служба в полицията. Да не говориме за другите професии от държавната администрация. За това говорим. Не говорим за лекари, за инженери и така. Има много на ръководни функции, тие за които се знае, че са били по български етнически происход. А какво мислите... Ние стоиме до край и поддържаме политиката на България. Какво мислите за идеята, ако Албания е изпълнила всички критерии за започване на европреговори и тя да започне първа, а двете с Република Северна Македония да не вървят в пакет? Такова предложение беше изказано миналата седмица на Комисия по външните работи на Европейския парламент, когато еврокомисаря по разширяването представи докладите за страните от Западните Балкани. Това предложение беше направено от българския евродепутат Андрей Ковачев, но то се коментира, тази идея се коментира в доста по-широки кръгове. Смятате ли, че Албания трябва първа да започне? Просто казвам, аз мислих, че включването в една групировка между Албания и Македония е някакъв капан за македонските политици. Че мнението беше, че Албания няма да стигне да ги направи реформите. Винаги Европейския съюз, европейците мислят,
че албанците се по-лошите от македонците и че те не правят достатъчно напори. И те искаха да включат институциите на Европа, една групировка Македония и Албания, с това да бидат принудени да приемат Албания като геостратегически процес. Оказа се, че Албания е по-напред от нас. Оказа се, че албанците са по-витални, по-жилиални от македонците. Сега да не кажем тежката дума, че са по-малко от нас националисти, че са по-малко шовинисти, че нема това голем говор на омразата. Но ако се отнася на албанците от Албания, това мога да го кажем с чиста душа. И следвам, че е абсолютно правилно да се направи едно разделение и Албания да си върви по своя път, да не се пречи на Албания към незините, към процеса на незиното присъединяване към Европейския съюз, разбира се, доколко тая изпълнява всичките условия, които са наложени за присъединяване. А Македония ще си остане на позицията да си промени учебниците, да си промени говора на омразата и всичко това, което се случило даже в това предизборие днес, вчера, днес, тия дни в Македония, което говори за една ужасна омраза към българите. Това трябва да се промени. Какви ангажименти получихте? Извинявайте. Да. Какви ангажименти получихте от страна на българските институции, българските политически партии? С какво се ангажираха те пред вас? Какво ще настояват пред европейските институции? Всички партии бяха единствени в поддръжката на Македония. Единни. Влизането в Европейския съюз. Единствени. Че имаше единствено мнение, че нито една от тия партии във властта няма да позволи да се влезе в европейските институции Македония да съществува в тия политически среди там с заличени права не само на българите в Македония, ами с заличени исторически факти за съществото на българската идентичност Македония последните свобода и 300 години. Никой не каза, че ще се отречат в името на благосостоянието на македонския. Ще се отречат с историческите повини на българските. Това е моето впечатление и сигурен, че с голема доза на сигурно, че това впечатление е точно. Даже ако питате и за... Да не говорим за партията, да не говорим за президента, който беше съвсем напълно ясен. Да не говорим за партията на Слави Трифонов, където бехме приети, който исто имаха поддръжка. Да не говорим въобще за срещата с Бойко Борисов и Захариева, където те поддържаха собствените си посоки. Даже аз имам приятни впечатления и от срещата с БСП, с госпожа Нинова, с Вигенин и останалите членови там. Партията при Христо Иванов, ние имахме, даже и при Христо Иванов, за всичките резерви ние имахме обещания, че правата на българите ще бъдат запазени и историческото наследство на българите в Македония ще бъде пазено и съчувано. Това са нещата, които ги добихме на всичките поединечни срещи, на които аз дълбоко вярвам. Благодаря ви много, господин Перев. Владимир Перев от организацията Коридор 8 Скопие. Доенът, ако мога така да кажа, сред лидерите на организациите на македонските българи, които бяха на посещение тази седмица в София.